От доказателствата, които са събрани към настоящия момент, се установява, че само полицейският служител с инициали ГМ е провел разговор с обвиняемия по досъдебното производство за ПТП-то и той е получил подкупа в размер на 200 лева, като другият полицейски служител не е бил на място и по време на разговора за получаването на 200 лева. С какви мерки за неотклонение са, извинявайте, господин Мешев? Спрямо двамата са постановени мерки за неотклонение подписка. При нарушаване на мерките за неотклонение наблюдаващият прокурор ще извърши преценка за изменение на така взетите мерки за неотклонение и постановяване на по-тежки. Полицейските служители спрямо тях, доколкото ни е известно и са събрани такива доказателства по досъдебното производство, спрямо тях има образувани дисциплинарни производства и по реда на закона за Министерство на вътрешните работи са отстранени от длъжност. Правилно ли разбирам, че всъщност няма законно уреден текст, по който бъдат повдигнати обвинения и за ескорт? Защото това не е неизпълнение на служебно задължение, ами е нещо друго. Тези факти са част от обвинението по 282, което е за длъжностно престъпление. Аз точно това иска да обясня. Какви точно са били техните задължения, какво е трябвало конкретно да направят чисто житейски в случая, което те не са направили, за да им повдигнете длъжностното престъпление. Трябвало ли да предотвратят видимо пияние Любенов да не се качи зад волана по всякакъв начин и така нататък? Да, колегата Кръстев обясни точно това, че житейски, понеже попитахте, житейски след като са ги спряли, са го спряли и са видяли, че е във видимо нетрезво състояние, трябвало да го спрат, да управлява моторното превозно средство, да предприемат съответните мерки. А що се отнася до ескортирането, аз смятам, че в случая не могат да ескортират пиян. Човек е нарушение на служебните им задължения, да го пазят, за да управлява той под влиянието на алкохол и да се достигне до ПТП-то. Може ли полицаите да бъдат привлечени за наказателна отговорност, като са причастни за настъпването на смъртта и на тежките телесни повреди на пострадалите при инцидент? Тъй като първо действие да не се стигне до смъртта, не също зависи от тях. Тоест, ако бяха спряли човека, нямаше да имаше Разследването не е приключило към настоящия момент. Продължава да се извършват действия по разследването. Ако се съберат евентуално доказателства в тази насока, предполагам, че наблюдаващият прокурор ще извърши и такава преценка. Към настоящия момент не е повдигнато такова обвинение. Прощавайте, колега Мартинов, полицаят ли е поискал подкуп или шофьора Любенов му е дал? И те познавали ли се преди, установили ли сте някакви връзки предишни техни? Обвинението на полицейския служител е за това, че е приел предложение, което означава, че първоначално от обвиняемия по пътно-транспортното происшествие е инициативата да бъдат дадени тези пари, за да не се извършат служебните задължения на полицейския служител. По досъдебното производство не са събрани доказателства, от които да се установява, че полицейските служители с обвиняемия за пътно-транспортното происшествие са се познавали и са имали контакт преди това. Иззети са телефоните на полицейските служители, от страна на наблюдаващия прокурор е изискано разрешение от Софийски градски съд за изземване на кореспонденция, която е в тези телефони. Спрямо единия полицейски служител телефонът е отворен, направена е техническа експертиза, не е установена никаква предишна комуникация с обвиняемия. Спрямо втория полицейски служител, той е с мобилен телефон с специфична марка, която не позволява отварянето на телефона без предоставянето на кода за достъп до телефона, така че да. Не е предоставила код. Не е съдействала, да. Прощавайте. От самото начало тя не е съдействала. Прощавайте, многократно повторихте пиян. Лицето Дъла е обвинено и за употреба на наркотично вещество кокаин. Двамата полицейски служители ли знаели ли са за наркотика? Такива данни няма. Такива доказателства няма. Обвинение на Любенов за подкуп предложен, даден. Там не е приключило още. По отношение на Любенов, това е първото производство, което е за като извършител на ПТП-то.
И евентуално там вече, може би, ако прецени колегата, би могъл да помисли за такова обвинение и за това, което попитахте, за съпричастност на полицаите. А как доказвате подкупа? Тоест, това е малко дума срещу дума, любе да казва, аз им дадох, те казват, ние не сме взели. Имаме свидетел.